Моите студентски години бяха между 1977 и 1981 година. Искам да кажа за тези 4 години, които бяха в Великотурнския университет, че разбира се, това бяха едни от най-хубавите години. Тогава, освен науката, тогава много приятелства се зародиха. Беше един да не казвам непрекъснат купон, но имаше го и това нещо. Искам да кажа, че винаги историческия факултет е бил водещия факултет в Великотурнския университет по това време. Историческия факултет през годините съхрани своите традиции, своето високо ниво, което дава на студентите. И преподавателите, преподавателския екип в този факултет е наистина на национално ниво. Бих казал, че всеки един, който има афинитет към историята, ако дойде да учи в Великотърновския университет, наистина ще получи една добра основа. И разбира се, оттам на всеки следва да надгражда. Много хора въобще не са в сферата на историята, които завършват историческите дисциплини, но пък те стават на базата на своята богата обща култура, които получават в историческия факултет, стават много добри специалисти в други специалности. Така че аз искам да кажа на всички кандидат студенти, че ще намерят едно добро образование в Великотурновския университет, едни приятни свободни часове в Велико Търново. На всички преподаватели, на административното ръководство, на ректора, на деканите, на преподавателите, на студентите и на останалия персонал, без който университета няма как да съществува, бих пожелал да имат едни хубави дни, една хубава година, един хубав празник и да продължават в този дух, в който Търновския университет вече 60 години съществува и който, надявам се, че е продължение на средновековните традиции на Търновската книжовна школа и че така ще продължава и за бъдещето.